Добре дошли на границата между две реалности. От едната – модерния свят, където земята се изтощава в служба на машините, а другата – в градината, където животът излива във всеки детайл, където дъждът, земята и сезоните правят своята магия. Това е мястото, където ще търсим заедно пътищата към едно по-добро, екологично и осъзнато бъдеще. Ти днес, ако не си направил 10 000 лева до обяд, какъв човек си? Кати! Ако ти днеска не си направил 10 чиквички до обяд, Ужас! Не, това не действа, това не работи. Това е, ето където си говорихме, това ни изтощава. Прегряти мозъци, прегряти хора, накрая не се интересуваме от реалността, тя почва да гори буквално. Буквално. Икономически, природно и политически. Да прегрява се. Толкова е прегрял. Говорите, забележиш колко е прегряло в момента всичко. Но усещам го. Той е Прегряло е и скоро ще пукне. Ще се притеснявам как ще пукне. Знам, че само мен ме няма в светът на подкастите, ама има много важни теми, които не се покриват и виждам, че има нужда от тях. Спокойно може хората, бездомни хора да не гладуват. Може повече природа да вкараме и в самите градове. Да, най-малкото природа около дърветата. Тук ще намерите дългите искрени разговори и мини документалки, които не мога просто да побера в един TikTok. Знам, че продължителността на вниманието ви е кратко, но ако искаме успешно да живеем сред природата, трябва да имаме търпение. Тя земята не може да стане за себе си и да попита ти защо ми отне всичко. Да, така е. Ние като хора сме прекалено много егоистични и това идва от егоизма на човека. Точно. Да. Цък, дай домати. Искам 10-та китка на едно растение във вода ще те гледам, но трябва да ми ги родиш такива големи. Просто изведнъж войната спира и цялото производство трябва да бъде насочено в другата и започваме войната с плевелите. Всъщност този препарат, нали? Нека спечелим войната с плевелите. А да си призная, не знам каква е целта на какво правя, просто знам, че търся. Търся отговори, търся смисъл, търся надежда в този объркан свят. И в това търсене попаднах на едно място, където ми напомни, че отговорите понякога са доста по-прости, отколкото сме ги представили. Здравейте, ние сме вече тук в горската градина за Рана. Аз се открих в Инстаграм и нямах търпение да дойда да видя за какво става въпрос. Нека да ви запознаем с стопанина й. Аз съм Здравка Коколова. Живея в Пловдив. По професия съм графичен дизайнер и фотограф, а градинарството е нещо като страст и известна доза наследство от моите лели, баби и дядовци, които всъщност имат доста голям афинитет към това, но поне точно правилен начин. Градинарството е наследство за цялото човечество. Аз, ако трябва да съм честен, дори вярвам, че всеки говори за транзицията между земеделието и този начин на живота. Hunter-gatherer. Да, събирачеството. Да, събирачеството и така нататък. Според мен има цели стотици хиляди години на човечеството, където ние сме били някъде по средата. Не сме били точно ловци и събирачи или точно земеделци, а буквално ловци и събирачи, които стопанисват гората в такъв начин, което да ни произвежда храна. Колкото и повече опознавам историята, дори неолитната история и преди неолитната история, осъзнавам, че човечеството е стопанисвало природата. Ние сме били градинари много по-дълго, отколкото сме били земеделци. Да. Поне от моите изследвания. И сега в това видео ще навлезем в един съвсем различен поглед върху живота, храната и нашата връзка с природата. Ако чуете нещо, което ви харесва, оставете коментар. Добре, нека да почнем с да ми разкажеш какво те е довело до тук и какви са били стъпките, които те накараха първоначално да направиш първата копка в твоята горска градина. Нещата започнаха по-отрано, още като дете, тъй като тази градина винаги е била градина, както вече споменах. Много като малка ми дадаха 2 квадратни метра и казаха, това е градината на Здравка. Прави каквото искаш в нея. И аз започнах да си следя цветя, различни доматчета, каквото мога да си представя, защото аз съм била на 6. Тоест, от този момент обичам да се грижа за различни неща, като вече когато пораснах, изгубих
този интерес, тъй като бях в тинейджърски години, някакси не беше много модерно по това време да се занимаваш с градинарство. По-скоро бях буен метал. Според мен градинарството е доста буйно металско и бунтаджийско. Нека не забравим. То е според мен най-пънк-рок, пънкаджийското нещо в момента да правиш е да си градинар. Нали, не сме пънк-рок. Но това го открих, нали, с времето на съзряването на тази мисъл, защото ти като си на 18 те влечат някакви други неща. И може би след 25 започнах вече по много по-романтичен начин да приемам градината, въобще градините, начина по който хората ги отглеждат, какво създават в тях, като пак ще използвам комюнити. Искам да използвам повече български думи. Добре, ще... И ти гледам, че го правиш. Аз съм израснал в Америка, аз имам извинение. Добре. Нали, проблема, може би с български език, е, че тъй като казвам на хората, че се интересувам от градинарство и овощни дървета, те казват веднага, земеделие! Да. Нали, ама това веднага поставя една пазарна стойност върху това, което правим, а не духовна стойност, бих казал. Точно ето това имах един интересен разговор наскоро, тъй като аз по някой път имам много от разни неща, които извинвиделици, например много ябълки или много праскови. И аз просто обаждам някой и казвам, искаш ли да ти дам нещо? При което идва, колко да ти платя? Ти искав нищо. Всички искат да ми купат излишъка от градината също. Защо? Нали, това е много труд. Ти искав То просто идва при мен, защото аз се грижа, нали, за дървото и се опитвам да обясня на хората как аз не се интересувам дали ще имам 10 кг или 30 кг праскови, а това дърво да бъде живо и здраво. И когато то е живо и здраво, то дава плодове, аз искам да ти ги дам, защото на мен са ми подарък и аз ти го изподелям. Трябва, когато ти искат да ти дават пари, трябва да ги погледнеш в очите и да им кажеш, това е безценно. Да, именно. Няма цена. Това се опитвах да обясня, нали, как слагаш реалната цена на това нещо, то няма цена. Защото ти не го правиш, за да изкараш нещо от тях. Тоест аз не седа тук, за да имам 20 репички дайкон, които да продам по 2 лева и да направя 20 лева. И с тия 20 лева не знам какво да направя. Да създа още, нали, бизнес модел. Това е просто страст. Искам да видя как едно нещо оцелява по определен начин. При нас тук 2 години, 3 експериментирах, комбинирайки различни неща с различни почвени, с различни начини на зелено торение преди това. Дали ще е само листа, дали ще е само компост, дали ще е нещо, което връща азота, дали ще са бобови преди еди си какво си. Тоест, всяко едно легло с всяка една култура е било сменено по много пъти в тези 5 години, за да видя коя комбинация между кои растения работи най-добре в моята среда. Това всъщност, за да мога тази година да имам една от най-богатите ми реколти, по начина, по който, нали, го гледам. Първо, че беше най-мързеливата ми година ever и всъщност беше и най-обемната. Защото аз вече бях задраскала кое не Свършила си работата, да. Кое не работи, чао. Да. Задраскване за винаги и се прави това, което работи. И в действителност съм доволна. По-малко работа, по-малко стрес за всички. Реално имаш нещо и то не монетизира, нали така. То не търси печалба, което е най-хубавото. Ние харчим много повече калории за производството на храната ни ден днешен, отколкото изваждаме от самата храна. Особено като броиш петролът и транспорта като калории също, защото еди колко си конски сили за какво? За няколко хляба. Не разбирам защо трябва да бъде толкова трудно, просто защото имаме грешна нагласа как трябва да се случват нещата. Истината е, че българската агрикултура е много обременена от начина, по който комунистическата партия и така нататък са развили целият този агресивен военен подход към земеделието. То не само при нас, то след Втора световна война. Германски партии, нали, смисълта са Байер, той какво ли не е. Да. Всичките тези отрови и торове също са създадени от газовите камери в Аушвиц. Ето, аз това се опитвам да го обясня на съседите ми, когато пръскат наоколо с рандап и те съм така... Буквално екоцид. От геноцид до екоцид. Чували сте Хитлер, нали? Газовите камери. Ами, рандап е основното съединение на газовите камери, нали? То е предвидено да изтребва хора. Просто изведнъж войната спира и цялото производство трябва да бъде насочено в другаде и започваме войната с плевелите. Всъщност това е начинът, по който се таргетира в Щатите. Този препарат, нали? Нека спечелим войната с плевелите. И започваме да водим една война. Тоест от средата на миналия век започва една война. А то няма война. Както в момента няма много други неща, свързани с военен характер, но те се създават, защото са политически изгодни, защото са икономически нужни.
Нали, някой трябва да бачка. Това е другото, че нали, тъй като при пермакултурата, за тези, които не знаят, ние наблягаме на многогодишните растения. Да, може да имаш едногодишни зеленчуци, но те са в многогодишна лиха. Тоест, самата почва под тези едногодишни растения, тя е многогодишна, тя е perennial, нали? Точно това, което казваш за икономиката, много хора, много агрономи, като им говоря за преминаването от повече тревни, едногодишни кратки култури, нали, за бързата печалба, към нещо по-дълготрайно, като орехи, дървесни култури, защото ние от орехи може да си правим хляб. Винаги ми питат, на кой ще има работа? Как ще работят? Кой ще сее всяка година да ги наем, да се върти някаква икономика, някаква пара? Така че точно многогодишните култури, те също и забавят икономиката и затова не са изгодни за всички. Нали? Не са изгодни тези системи в сегашните структури на властта. То се вижда, като идеш на пазара. Да. И той има едни и същи зеленчуци. Той има само тиквишки, пътладжани, чушки и изведнъж ти си наистина ограничен в избора, сякаш не знаеш, че има още толкова много неща. Когато имаш една градина, можеш да засяваш всякакви семена. Да, от чудо и приказки. И да се чудиш какви са тия работи, които растат там, да опитваш. Това са нови вкусове, нов опит. И също различни части на растението, защото пазара ни е определил коя част от растението да ядем. Винаги плод, голям. Моркови, може да ми ядеш и листата. Листата може да ги сушиш, да ги използваш като билка. Нали? Те също са заместник на целина на кирвис. Може листата на броколито да се яде. Само продават главата на броколите. Да, абсолютно изцялото ядливо. Стъблото цялото. Както карфиолите. Да. Даже наскоро бях миналата година в един подобен ресторант, който работи, нали, води се Zero Waste, без отпадък. И там имаха цяло ястие от карфиол, приготвим по 5 начина, използвайки цялото растение. Включително листата, включително плода и стъблата на листата и стъблото на самото растение. Тоест ти оползотворяваш цялото растение. Той има различен вкус, различна текстура, може да се обработва по различни начини и всъщност имаш някакво много фенси ястие, което е на 100% карфиол. И чрез ферментация и други процеси можеш да постигнеш неописуеми неща с прости растения. Но да, забавят икономиката. Нека да говорим малко за природата като учител. Какво най-много си научила от този процес? Един от ключовите моменти, в които напреднах с градината си, беше всъщност когато станах майка и осъзнах, че трябва да пусна контрола над идеята ми за живот, който аз имам, защото когато се добиеш, нали, с едно дете, то ти променя целият свят, с който ти си свикнал да бъдеш. Нали? Човека, който си свикнал, навиците, които имаш, идеята за това как ти го отглеждаш. И всъщност аз аналогично, едновременно с градината започнах и майчинството си, защото аз започнах градината, когато забременях и тя започна да бъде себе си, когато и детето ми се роди и започнаха заедно да растат. Тоест, детето ми и градината заедно растат. Буквално по дати. Много е странно, че така се впаднаха нещата. И това, което виждам, подкрепяйки детето и градината, се едно и също нещо. Търпение, любов и просто разбиране и вяра в това, че когато оставиш нещата да бъдат, те наистина се случват като себе си. И тогава се случват най-хубавите неща. Тоест минимална намеса. И т.е. по какъв начин ти се променил възприятието на храната и на природата, минавайки този процес? Това започна много по-отрано, защото аз първо започнах да се занимавам с храна. После започнах да обръщам внимание на по-здравословните аспекти на храната, на храненето на телата ни. Оттам започнах да си давам сметка, че всъщност храната, която поглъщам, трябва да е чиста. Започнах да си давам въпрос какво значи чиста храна, къде е проблема. Оттам започнах да разбирам какво е биоземеделие, органично земеделие, пермакултурно земеделие, въобще какво е устойчив дизайн на система, какви са ползите за нас като хора от това и вече стигайки до там, стигнах до извода, че аз трябва да си имам градина, защото реално много трудно от където иде можеш да си купиш, дори да е с етикет био или органик. Всъщност то не е... Обикновено е облекано в пластмаса също. Монокултурно, то пак е лишено от този живот, който има връзката с природата. И когато разбереш принципа на пермакултурата, пак е пазар. Да, той не е принцип на природа или на земеделие, той е принцип на живот. Той е философия на разбиране за теб самия в средата и как се позиционираш в нея. Така че е много трудно, веднъж разбрал това,
да се върнеш пак към старото и да си, знаеш ли, по-лесно ми е да напръскам всичко. Или нещо подобно. Аз смятам, че пермакултурата е много близо до даоизма, където е малко като go with the flow. В смисъл, минаваш с потоката, в смисъл, ако проблемът си е оклюви, решението че е escargot. Да. Тоест, намираш решението в самия проблем и в самото предприятие и започваш да мислиш нещата по този начин стават доста по-ефективни, защото вместо да се бориш с плевелите, осъзнаваш, че и тях можеш да ги ползваш. Тук виждам в ъгъла имаш лапът и всякакви неща, които растат буквално като плевели и повечето хора нали, ги заместват за по-къспризни растения, но те са еднакво вкусни. Да, голям ужас за всички беше, че всъщност аз реших, че тук няма да сея райграс, а че това са естествени треви. И ако погледнеш, всичко е всичко. Буквално аз просто го кося, между него има много билки, много билки, крайно много билки. От бял равнец, през живовляк, тънък живовляк, всякакви видове глухарчета. Обикновено всяка една е билка, защото това в пермакултурата го наричаме второ наследство, т.е. second succession, след първото наследство, което е мъхта нали, от гола почва. Нали, идват тревичките и след това билките. Нали, тоест, нали, това е нещо, което много се говори. Аз миналата седмица говорих с земеделците, тези направих репортаж за зърнопроизводителите. Не бива да се казва зърнар, те се обиждат. Зърнопроизводителите и наистина за тях е постоянна борба. И не само това, торовите те стават по-скъпи, а самия продукт само все по-евтин. И най-фрапантното за мен беше, като направих този репортаж и пуснах публикациите и всичките коментари бяха: вижте колко сте дебели, само гълтате субсидии и така нататък. И тук е много странно, защото самото общественото мнение за земеделица и за фермера е някакъв корумпиран дебелак, който, нали... Арендатора, той е взел всичко, възможно по най-тънката права, парите се усвояват. Но и на тях... За жалост и в много случаи е и така. Да, обаче и на тях хич не им е лесно и проблема е, че такава е системата. Защото който наистина е решил да го прави, тъй като да, има много хора, които усвояват субсидии. Нека това да не го маскираме. Но хората, които наистина са решили да го правят, те имат изключителни проблеми. Първо, пазарът, ти вече го каза, той не е подходящ. Второ, това, което сме довели като изтощаване на почвата, няма да се върне. Става само по-зле. Препаратите, които имат като решения, те не са решения. Те са като боли ме главата, ще пия обезболяващо. А защо те боли главата? Нали? Ти трябва да направиш дълбок анализ на твоето тяло, да видиш какво точно там не е в баланс, да го решиш вътре и това е дълъг процес, сложен процес, нещо с което трябва да се занимаваш. И културата на 20 век, която продължава сега и в 21, е културата на хапчето. Нали, отиваш и кажеш към хапче. Ти не искаш решение, ти искаш хапче, искаш просто да свърши тази мимолетна болка в главата ти или искаш директно да получиш това, което е и да си решиш проблема. Той не се решава, той става по-дълбок. И това, което мисля, че хората трябва реално да... Магиосен кръг е. Да, че проблемът става по-дълбок. И тази битка, ако е била битка на родителите ни, горе-долу са се оправили, сега е битка, в която вече почти не можеш да се оправиш, предстои битка за това въобще да изкараш нещо от това парче прах. Да. И много хора говорят за Сирия и войната в Сирия, какво се е случило. Там много главните медии са пропуснали, че това е проблем на екологично изтощена земеделска среда. Изключително голяма суша и изключително огромна ерозия, което накара земеделците просто да се дигнат и се превърна цялата държава в хаос и сега е на това диредже. И има голяма опасност България да тръгнем на там, в една посока, ако успешно не започнем да се държим отговорно с нашите земеделски поминъци. Аз искам да ги наричам поминъци. Да. Нали, ти най-малкото обясняваш на хората нещо толкова просто. Идеята, че пчелата опрашва твоите растения. Те ти викат: добре, нали, супер, нямам пчели. И минава в 2 на обяд да напръска дали ще е с рандап, дали ще е с нещо друго, защото той бързал днеска е събота, но той сега само има време. И такъв седи и вика: аз нямам пчели, нямам комари, нямам никакви насекоми.
И също време тук и те ухапват 1000 неща. Ето виж, аз досъди сега не мога да спра да се чеша, защото в действителност ги има. И онзи ден идват и виждат дърветата, които сега тези са обрани. Прасковете имаха много, както виждаш, всичко е с по много плодове на него. Защото аз имам много пчели. Ти обясняваш на хората, че ти съдиш всичките тия красиви неща и си дал, виж, всичко е там, руколата цъфти, всичко цъфти. Не ми трябва тия цветя. Освен за естетика, това, което те правят е да поканят всички тези полезни за мен насекоми, които да си свършат работата, а не аз да седа и да минавам с доматин или какво беше там, което опрашва доматите, краставиците. Имаше ентомолози, където минаха през нашата лиха в градската градина в Мая и викат, мале, колко много разнообразие, голямо разнообразие, много рядки боболечки дори не се намират редовно в градската среда. Как така в центъра на града има те рядки боболечки в тази зеленчукова лиха? Нали, кончета, червени, сини, всякакви. А ти да видиш водно конче. В момента, да, и аз, тъй като нали, имам доста последователи, които като ме срещнат, ти нали живееш в планината? Не. И ти си такъв, не, живея на булевард в Пловдив. Как така? Тая къща къде? Тя е в полето, в един град. Не, тя е в село. Не, тя е в град. И всъщност тук може да има големи дворове, но нищо не напомня в тези дворове за природа. Аз съм качвала дрон нагоре и трябва да ти кажа, всичко е мъртво. Да. То просто е където в реда има нещо посадено и всичко е прах и дето си говорихме. Аз виждам стандартната овощна градина дори като пустиня с дървета засели в средата на пустинята. Защото това цялото празно пространство може да се запълни с полезна растителност, а хората просто не знам защо не го правят. Дали едно време си го правили или сега просто не се сещат ли, не знам точно какво е. Ако забелязваш, има самият вкус на хората. Повечето не е третиран да разпознава различни треви, растения. Ти си свикнал на домат, краставица, чушка и всичко извън това. То пазара го решава това нещо. Те казват. Няма да се продаде. То се изхвърля, ти си свикнал на това, ти даваш пари за това. Но когато то ти идва, ти го приемаш всякак. И аз сипах червичета в ябълките, после ще ти дам. Има чукнатко някъде там. Една страхотна ябълка, която никога не е третирана. Всички знаем колко се пръска една ябълка, за да може да стигне до магазина. Това са над 14 пръскания. С много силни отрови. И това, което забелязвам, че хората те не дават на природата да бъде в себе си. Тоест, взимаш едно парче земя, отделяш го от природата, буквално го поставяш в робство и започваш да го шибаш с едно къмшиче да дава. И когато природата се опита пак да се върне в това парченце земя, което принадлежи на природата, ти го наказваш, казваш му, че е лошо и че се държи не както трябва. Защо ми ядеш корените? А пък никой не идва при теб да те попита, а ти защо си отнел всички корени от земята? Тя земята не може да стане за себе си и да попита, ти защо ми отне всичко? Да, така е. Ние като хора сме прекалено много егоистични и това идва от егоизма на човека. Точно. Да. Цък, дай домати. Дай домати. Искам 10-та китка на едно растение, във вода ще те гледам и трябва да ми ги родиш такива големи. Тук вътрешно ми казваме, такъв е капитализма, но и през комунизъм е било така, че това е военно-индустриалния комплекс, нали? Така може да го наречем. Във всяка една цивилизация се стига до там, защото ти знаеш, имаш огромно струпване на хора на една територия, която трябва да яде. Ти трябва да решиш тия проблеми. Коя е най-ефтината храна? Зърното. Тоест ти произвеждаш много, защото той има калории. Нали, една праскова, колко праскови ще издеш днеска? Ако издеш 2 филии хляб с нещо намазано отгоре, изведнъж къде получаваш повече калории, за да работиш и да бъдеш добър роб? Тоест ще гледаш това, което ти дава енергия, за да работиш. И ние имаме една цивилизация, изградена върху това, че ти трябва да работиш. И природата около теб трябва да работи, за да можеш ти да работиш, за да можеш да генерираш и всъщност това, което правим е едно преизцеждане. Започнахме с природата, сега сме на преизцеждане на хората и това, което забелязваме е едно общо преизцеждане на цивилизацията, което винаги води до колапс на цивилизациите. И го имаме назад в историята, с десетки хиляди години назад в историята имаме много колапс на много цивилизации. Въпросът е, че човека явно не си задава. Не се научиме урока. Да. Дори ги вършим по-зле уроците. До агрикултурния проблем. За това, че на територията те са изчерпали всички ресурси. Но нали, как бихте описали всъщност за начинаещ човек, който за първи път чува понятието горска градина? Горската градина, това е да се опиташ да наподобиш абсолютно идентично дивата среда,
в която се намира твоята градина. Много хора си мислят, че трябва да наподобиш гора и си представят гора в планината. Обаче, ако ти си в полето, трябва да наподобиш онзи пущинак, който е там до реката, който никой не опитомява. Отиваш на място и виждаш какво е там. Има храсти, има дървета, има малки храсти, малки дървета. Нали? Очевидно нямат високи борове. Това, което прави горската градина, е да замести неядливите видове с ядливи видове и да наподоби тази симбиоза между различните канапета на средата, в която си. Тоест, ако си в поле до река, отиваш в дивото и виждаш какъв вид, какво расте отдолу и се опитваш от същото семейство ядливо да го замениш в твоята градина. И така, с много малко усилия ти наподобяваш естествена дива среда, която работи за твоето място. И нещо, което хората не могат да разберат, е, че те си мислят, взимаш една книга, прочиташ я, прилагаш всички принципи и очакваш, че то работи. Докато пермакултурата и градините и гори, за които говорим, тя идва в следствие на наблюдение и реално оценка какво може да бъде, а не какво искам да бъде. И много често човек трябва просто да разбере какво може, а не какво искам. Да, двете неща нямат нищо общо в 90% от случаите. И колкото повече се опиташ да буташ към себе си, толкова повече няма как да стане. Така е, така е. И разочарованията и отказите от градинарството. Да, точно. За мен, аз смятам, че целта на градинарството, за мен лично, не е да отглеждам храна. Ако трябва да разчитам на градината си, ще умра от глад. Просто това е. Обаче ми спестява много пари в психолог. Той ми спестява много нерви, защото когато градинарствам, когато ги върша дейностите, дори в нашата градина в Омая, нали, там има хора, където са на автоматично поливане. Аз отказах да съм на автоматично поливане, защото най-малкото поне да отида да пусна капковото напояване, да хвърля едно око, да видя какво се случва. Значи, защото в пермакултурата така има две полета на мислене. Нали? То е хем мързеливото градинарство, но хем най-добрият тор е сянката на градинаря. Тоест, идеята е не да не работиш изобщо, нищо не посещаваш градината. Идеята е, че с посещението хабиш по-малко калории, отколкото би изхабила в стандартния начин на отглеждане на храна. Нали? Тоест, самото време, като прикарваш, ангажимента реално е същия, просто разходът калории, разходът енергия, разходът бъхтене и копане е в пъти по-малък. Но има и другото. Разходът стрес също го няма. Защото ти, когато приемаш градината като битка и като задължение, ти си стресиран. Ти го приемаш като работа и просто ти не изпитваш удоволствие. Докато ти си физически тук, присъстваш, правиш някои неща и получаваш тази радост в себе си. Тоест, това е друг вид комуникация, друг вид работа, както ти го каза психолог, фитнес и всичко останало. Най-малкото съзерцаването и тези моменти на тишина ти носят много повече вътрешна удовлетвореност, отколкото всяка храна. Какво според теб е най-голямата загуба на хората, когато не се занимават с такъв вид земеделие? Връзката с реалността. Просто ти не можеш да присъстваш в света, в който живееш. Отчужден си от храната си, от източниците на храната ти, от това, което да. Защото нали, не всеки човек е длъжен да се занимава с градини. Нали, живота е доста напреднал, някои хора са изцяло технически, други са напълно градски хора. Но това, което се белязва в маса хора, е, че те не могат да назоват грах. В смисъл, имала съм случай, влизат в градината, поглеждат босилика и викат: ей, това цвете там. И ти не знаеш, това е песто. Нали, като кажа, това е песто. песто. Си кажеш, не, босилик. Аз съм бил учител по природна наука за 3-4 клас преди 20 години. И в това конкретно училище, където бях учител, повечето от деца, които вече са били на 10 години, това е било в Ню Йорк, не са знаели, че морков расте в земята. Да. Се чудят, те са мислили, че е имало моркови дървета. Разбираш ли? Чакай сега, това са деца на 10. Това са деца на 10 години. Аз си казвам, човек, това е лудост. Аз познавам хора с висше образование, които не знаят кога са черешите.
Така че мисълта ми е, че ти може да си градски човек, но пък... Може да не си агроном, ама това е елементарни неща. Това е липса на връзка с реалността. Това имах предвид, загубваш реална представа за света, в който си, защото света, в който си, е много мъничък. Ние сме едни градове на фона на природа. И реално това е природа. И когато ти не познаеш циклите, не можеш самия ти да си дадеш цикли. Както в момента виждаме, че човека трябва винаги да работи, което не е така. Следвайки курса на природата, какво имаме? Имаме пролет, в която работата започва повече да върви. Нали? Зимата е момент за почивки, лятото е най-активното и бурно. И това е ритъм, който е необходим и на тялото, и на човека, чисто психически, той да може да се възстанови и да се върне следващата година здрав и изпълнен с енергия за цяла една нова година. Обаче, когато ти си нахъсвал мод 12 месеца в годината, имаш 20 дена почивка и ти нямаш разбиране, че има цикличност, за теб е просто един неспирен кръговрат. И това изтощава психиката, оттам изтощава телата. И знаеш, нещо много мъничко, като просто циклите на природата. Една малка почивка. Извън почивката. Нали? Почивка, какво си представяме? Винаги море, планина, нещо там отиваме за 10 дена. Как върви един разговор между тебе и зърнопроизводител или един стандартен земеделец? Леле, имала съм такива разговори. Леля ми е агроном и тя много харесва да пръска и да прави всякакви неща. В началото малко странно гледаш тук, като влезе. Виж колко трева е. Как не съм я изтесала. И имал съм всякакви спорове. Най-вече, че аз не разбирам. Тоест, казва ти се, че ти не разбираш и че това е утопична, някаква утопия, в която аз си мисля, че мога да живея, но това не е рентабилно и то няма как да ме изхрани или няма как да работи като модел, за да изхрани други хора. И това е най-честият довод. Тоест винаги ми се дава довода за количество спрямо качество. Обаче в същото време аз не разбирам и защо трябва в средата на зимата да имам 50 000 буркана с домати и да ям домати 24 часа всеки ден от годината. Нали? Това също говорим за сезонна цикличност. Есента ядем цвекло, има прас, има много други красиви неща, които може би ти не харесаш. Има хора, които казват, аз ям само домати и краставици за салата. И пропускаш. Тоест, мисля, че няма... Не знам, аз не съм имала конкретен разговор. Как да решим проблемите, ако това е въпроса? Само да питам сега малко на друга тема, защото ми е любопитно, аз имам го тук записано. Разкажи ми малко лично за името, за какво означава това име за вас, защо сте кръстили вашата градина Зарана? Зарана? Така се казва всъщност дизайн фирмата ми, студиото ми. Всъщност аз просто обичам утрото, светлината на утрото и какво значи избор. Заран е старата българска дума, не толкова за утро, ами когато се издига слънцето. Когато всичко започва наново. И започвайки Заран е най-добре, но домейна беше вече заед заради една българска популярна книга и стана Зарана. Да мога да си взема домейна. Има ли моменти на съмнения и какво те държи да продължаваш с тази градина? Аз нямам моменти на съмнение дали трябва да продължавам с тази градина и всъщност това, което ме държи да продължавам с нея, е, че тя става все по-хубава за напред. Тоест аз, ако съм имала моменти на съмнение, това е била първата година, когато тук беше просто един прах и пепел от всякъде, тази изтощена земя, нямаше нищо, нямаше трева. И тогава всички викаха, но ти с тия 3 легла тук, какво ще направиш, нали? Домати ли ще? Лехи, на български са лехи. Beds, на английски е bed. Да, и нали, тогава съм имала някакви чудения, въобще има ли смисъл. По-скоро, защото ми беше писнало да слушам от оградата 1000 коментарства. Беше всеки. Какво прави сега? Нищо няма да стане. Защо и сееш тия домати? Служи малко прилихи. Какво беше това в бялото? И все нещо трябва. И всеки ти казва, че няма да успееш, бе. И между другото, тогава най-много поисках да стане. Защото не може да ми кажеш, че няма да успея с нещо, което е очевидно успешно. Там, където няма хора, има природа. Ще има храна тук и това е решено. Дали ще бъде по един или друг начин. Какво послание имаш към хората, където се учат за това, което правиш? Ако някой научи за това, което правиш, искаш хората да имат след разберат за вашия проект?
Ами, иска ми се те да подходят от там нататък с любопитство към света, който ги заобикаля. Защото могат да намират много интересни елементи на живот навсякъде около тях и просто да отвориш съзнанието си да ги видиш. И мисля, че това е най-красивото в пермакултурното разбиране. Да се научим да наблюдаваме средата и най-вече да приемаме себе си и средата като такава каквато е. Мисля, че полезен урок за днешното общество, тъй като виждаме, че всичко е псевдо в момента и е много хубаво малко да се заземим и даже го намирам като процес на смирение, това да осъзнаеш, че си част от нещо много по-голямо, което не е TikTok канал. Примерно на някой и следваме тренда, защото така трябва. Да се надяваме, че устойчивото градинарство ще е новия тренд. Мисля, че е много голям тренд, защото той започна още когато започна да се интересува от тия неща, тъй като на Запад е много по-развито. Аз 20 години обучавам пермакултура, между другото. Аз знам толкова много хора, които навън го правят. Пермакултурни градини, нали? Това нещо се случва и е красиво, с големи пермакултурни гори също така. Виждам, че в България също има интерес, което е много по-приятно. Аз опитвам се по някакъв начин, дори в кулинарния си канал да говоря за градина, където нещата може би се разводняват за някои хора, но те затова ме отследват и така се изчистваме като аудитория. Ние имаме много дълбоки корени точно в отглеждането на качествена хубава храна и запазване. Ние имаме дългогодишна селско-стопански традиции в България, но това също е предимство и пречка, когато става въпрос за природното земеделие, защото има някои традиции, които не са ефективни, като дълбокия оран, примерно. Като дълбокото оране, нали, може, дали ще влезе в това клипче, дали не знам, обаче дълбокото оране е вредно започва. Нали? То е най-голямият признак за ерозия и за убийство, което можеш да направиш. Тоест всичко, което се е наслоило и има живот, че ти просто минаваш през него и го правиш на салата. Това е едно да направиш себе си на кайма и да очакваш да си пак ти. Да, и затова трябва защото това причинява ерозия и затова трябва да турят зърнопроизводителите постоянно и затова са постоянно в дълг. Да, това явно пак лекчко ще го закълна, но това е точно тази микоризна връзка, за която си говорим. Тоест не можете, нарушавайки цялата мрежа, в която природата съществува, защото микоризата е като кожата на нашето тяло, тя свържава всичко. И ти, нарушавайки, ти правиш това място самостоятелно. Тоест, когато ти ореш, копаеш, всяко едно растение само за себе си, то не е във връзка. Как би се отразил върху социума? Аз имам наблюдение в това, имам какво да кажа, но сме тук. Социума, всъщност, това, което аз забелязвам, е, че той се обединява рязко в такава вид дейност, в такова градинарство или в тази градина. Даже ето пример, ние нашето семейство много се обединяваме в деня, в който всички дойдем тук, правим си нещата, доставят и удоволствие, има тема на разговор. В същото време забелязвам, че много млади хора, даже от не моето поколение, а от следващото поколение, така нареченото Gen Z поколение, те много харесват градинарство, този вид градинарство. Те най-вече идват на срещи, на подобен вид вечери, на градини като в Умай, поне в София, със сигурност мога да го твърдя, защото аз познавам и много млади хора, които започнаха да отглеждат така вина, за да правят вино, изби създават в момента, градини. Имам доста голям, широк кръг от хора, които отглеждат по устойчив начин градини за комерциална употреба, т.е. в магазини или за ресторанти и захранват храна. Разбира се, тя на друга цена, но това се случва. Намирам го за обединяващо. Със сигурност действа сплотяващо върху това да осъзнаеш, че си част и че може да бъдете и част от голямото семейство на тази градина. Не знам. Интересно е. Но наистина стават си сякаш приятели по-лесно хората, когато са в такава среда. Да, свързващо. Да. Свързващо между хората, да се прави мрежа не само от хора, не само от самишленици, но също и от природни самишленици. Нали? Просто и така да се размечтаеш лекичко за един свят, в който... Добре, аз всеки път си го представям. Градовете ни каквито са в момента. Представи си това всичко да си откъснеш. И аз така. Една ябълка, да бъде храща, да бъде ядливо, да бъде хубаво и зелено. Само булеварди, бетон, коли. И това спокойно може да е в град. Спокойно. Има отлични примери за това дори. Смокинята расте толкова лесно в Пловдив, че спокойно може хората, бездомни хора да не гладуват, ако живеят. Ако просто се сетим, че
може повече природа да вкараме и в самите градове. Да, най-малкото, примерно, около дърветата. Нали, в пермакултура това, което имаме, нали, fruit guild. Тоест, всяко едно дърво. Как се оглежда около дървото? Или какви неща са диш? Ти най-малкото може да е пълно с ягоди, с всякакви видове храсти, които можеш да дадеш. Да. Вместо жив плет може да имаш малини. Ти винаги можеш да имаш. Нали? И дори за пазар, дори като ги правиш нещата за пазар, евентуално да ги продаваш, т.е. трябва огромно количество на едно нещо по едно време, можеш винаги да отглеждаш повече от една култура на една и съща площ. Разбира се. И това е нещо, където хората, които се занимават с земеделие, или не се сещат, или просто не ги учат по този начин, защото всичко е толкова регламентирано и специфично. Нали? Значи, може би го забелязваш, но аз тази година след всичките ми, нали, комбинации реших това, което ти каза. Да опитам монокултура в едно легло, само с билки около нея. И примерно тиквичките са този пример. Аз умишлено насадих само тиквички, като в средата имаше по един боб сложен, но те просто така избояха, че този боб си замина. Имаше латинки, те някъде там са останали, имаше и цвекла, но те също са по края. Повечето, някои от тези неща ги пробвах на, както да кажа, нали, да изкараш някакво количество от тях, за да видя дали ще работи, само с билки и с цветя и една монокултура, както е тиквичката, което много би прилегнало на човек, който произвежда тиквички. Защото аз тук спокойно мога да насадя 5 реда тиквички и аз тази година да се изхранвам само от тиквички. Значи 6 корена тиквички има 60 кг тиквички. Това какъв добив е? При положение, че ти не си вложил нищо вътре, освен да ги засееш. И малко вода. Ами това е, надяваме се, че това е бъдещето. Аз съм пъня това да е бъдещето вече от 20 години, но явно не съм се пънал достатъчно. Да се пънем заедно. С този YouTube канал и аз. Благодаря, че бяхте с мен в това пътуване и се надявам да има много още. Това е само началото в нашите разговори за един различен свят, постройван от хората, които обичат природата. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващата среща.